Хариом Татсат! Здравейте! В този клип ще демонстрирам медитацията Киртан Крия, една от най-разпространените медитации в Кундалини йога. При нея най-характерното е, че през цялото време се напява, повтаря мантрата Са Та На Ма. Са означава битие, Та означава живот, На означава смърт, разрушение, Ма означава възкресение, възраждане. Общото значение на мантрата е Аз съм проявление на истината. Характерното за тази медитация е, че спомага за засилване на нашите психични способности, укрепва много осезаемо психиката, подпомага лекуването на всякакъв вид емоционални рани, също така хармонизира нашите ментални и интуитивни способности, като ги усилва в много голяма степен. Освен това, тази медитация активира така наречената в йога златна нишка. Това е един много важен енергиен път, за който ще спомена малко по-подробно след малко. Сега просто ще кажа, че този човек, който има активирана тази златна нишка, се счита, че има способност да вижда невидимото и да познава непознаваемото. Другото характерно нещо при медитацията е, че при всяка една сричка се сменя местоположението на палеца спрямо другите пръсти. Тоест при Са палецът прави кръгче с показалеца, при Та кръгче с средния пръст, при На кръгче с безимения, при Ма кръгче с потрето. Ръцете лежат отпуснати на краката. По принцип сме в отпусната стойка, може да седнем с кръстосани крака или на стол. Са, Та, На, Ма. През цялото време редуваме смяната на пръстите, което също има определена символика. Смята се, че всяко едно положение на палеца спрямо другите пръсти отговаря за различна зона на нашия мозък и съответно я активизира, а също така смята се, че това интегрира способностите, които са свързани с различните пръсти в нашия проявен аз. Като палеца е свързан с планетата, т.е. показалеца, с планетата Юпитер. Юпитер е символ и ни носи основно мъдрост, познание. Средният пръст е свързан с Сатурн, който ни носи концентрация и самодисциплина. Безименният пръст е свързан с Слънцето, което символизира жизнената енергия, взаимоотношенията също. Потрето е свързано с планетата Меркурий, който основно отговаря за общуването, за комуникацията и за нашата изява в проявения свят, начинът ни на изразяване. Палеца най-общо е символ на планетата Земя и когато той свързва различните пръсти, това означава, че земните енергии се интегрират с космическите, най-общо казано. Това е втората характерна и важна част от медитацията и третата е този енергиен път, за който споменах в началото, златната нишка. Тя се изразява в мислено визуализиране на следния енергиен поток. Надолу през центъра на главата, върха на главата през фонтанелата, тръгва надолу един мислен лъч и под геообразна форма спира в посредата на мозъка или в третото око и се проектира напред, т.е. получава се нещо като обърнато Г и се излъчва напред. При всяка една от сричките визуализираме това заедно с смяната на положението на пръстите на ръцете. Са, Та, На, Ма. По този начин се изпълнява. Това е всичко, което е свързано с тази медитация. Оптималното време и максималното време за изпълнение на медитацията е 31 минути, но като начало е съвсем добре да се започне и с 10-11 минути. Още последната характеристика е това, че тя се дели на 3 части, 3 равни части. Първата част се изпява на глас, повтаря се на глас мантрата, втората част шепнешком, третата част на ум. Всичко това ще бъде показано в реално време на клипа, като ще се включа и накрая, за да завършим, за да покажа как
как е завършека на медитацията, да го демонстрирам нагледно. Благодаря. Сат нам. Сега шептим.
Завършваме отново с няколко напявания на глас. Когато приключим, вдигаме изправените си ръце нагоре, вдишваме дълбоко и издишаме. Отново вдишаме дълбоко, като с вдишването обръщаме торса надясно. При издишването се връщаме в изходна позиция. Отново вдишваме дълбоко, обръщаме целия торс наляво. Отново издишаме, като се връщаме в изходна позиция. Накрая обтягаме цялото тяло, вдишваме максимално дълбоко, обтягаме се нагоре. Отново издишаме и с издишането разтръскваме ръце, пускаме ги върху краката в гиян мудра, т.е. свързваме палеца с казалеца. Оставаме така отпуснати в тишина около минута и сме готови да се заемем с обичайните си задължения. Благодаря. Сатнам. Oh